Добре, както Митко сподели, ще говоря за индикатори за превенция и противодействие на радикализация. Това са индикатори, които Център за изследване на демокрацията разви миналата година в рамките на развиване на един по-голям инструментариум от индикатори, измерващи държавно-религиозното управление. Така, този голям набор от индикатори беше развит в рамките на една изследователска инициатива, отново финансирана от Хоризонт 2020. Целта на тези индикатори беше да послужат като инструмент за експерти и заинтересовани страни за оценка на тенденции по отношение на 4 основни фактора. И това са, не са точно фактори, но 4 основни процеса, бих могла да кажа така. Първо, развитието на отношенията между държава и религия. Второ, управлението на религиозното образно многообразие в конкретни държави. Трето, процесите на насилствената радикализация, по-скоро фактори и нива. И четвърто, усилията за справяне, общо взето превенцията на радикализация. Може би е важно тук да спомена, че в тази изследователска инициатива, тъй като основният фокус е върху връзката между религия и радикализация, ние първоначално започнахме да създаваме тези индикатори с идеята, че ще разгледаме религиозна радикализация. Но в процеса на създаването на инструментариума стана ясно, че тези индикатори, тези, които са по-конкретно за радикализация, могат да бъдат прилагани по-общо за самия цялостен процес. След като създадохме инструментариума, го приложихме към 24 страни от различни части на света, включително и към България го приложихме. Сега в тази презентация ще представя някои от резултатите от това приложение към България. Преди това обаче ще ви запозная малко повече с самия инструментариум от индикатори. Може би е важно тук да спомена как създадохме индикаторите. Не си ги измислихме просто така. Това беше базирано на един много дълъг и труден, бих казала, процес на преглеждане на академична литература по отделните теми и аспекти, които разглеждахме, както и разглеждане на вече съществуващи индикатори и системи за оценка на процесите, които ни интересуват. Сега тук на този слайд може да видите в ляво са 4-те композитни индикатора по 4-те линии, за които споменах в началото. Първите два композитни индикатора са свързани с религия и отношенията между религия и държава. Първият измерва автономията и свободата на религиозните институции от държавата. Вторият измерва правата на религиозните малцинства в държава. И третия и четвъртия вече се фокусират върху радикализацията. Като третия индикатор цели да измери нивата и факторите за проявата на насилствена радикализация. Четвъртия индикатор вече измерва самите мерки за превенция на радикализация. В дясно тук на слайда виждате, че към всеки индикатор има съответни нива и тези нива се състоят от подиндикатори. Така че инструментариума, който създадохме, беше наистина доста не така лесен за създаване, тъй като самите процеси, които искаме да измерим тук, са доста сложни. И тъй като панела ни е фокусиран върху превенцията, аз ще говоря за четвъртия индикатор, композитен индикатор, и ще представя някои от резултатите, които изведохме, след като го приложихме към България. Преди това обаче искам да споделя как ние концептуализираме радикализация и насилствен екстремизъм. Стана на въпрос няколко пъти днес, особено сутринта, че не напълно е ясно как институциите, дори от правна гледна точка,
как се дефинира радикализацията. Ние при създаването на тези индикатори я дефинирахме на база на съществуваща литература от социалните науки. И общо взето я дефинираме като процес, при който хората започват да приемат някаква идеологическа рамка и тяхната цел е общо взето фундаментална промяна на съществуващия политически ред. Радикализацията е важно да отбележим, може би вие знаете, че тя не винаги води до насилие, но често води до насилие и така води до насилствен екстремизъм, което пък дефинираме като насърчаване, подпомагане или извършване на актове на насилие, обикновено от група или индивид, която се счита за вътрешна и вижда някаква външна опасност или някаква външна група, която е като пречка за осъществяване на тези фундаментални трансформиращи цели. И насилието може да бъде, всъщност при насилствения екстремизъм насилието си е начина, по който тези идеи си намират някакво проявление. Няма да говоря толкова за факторите тук. Стефан доста добре поясни това, че всъщност в основата на радикализацията не се крие един единствен фактор, много са факторите, от социално-економически до идеологически. И сега ще разкажа малко повече за четвъртия композитен индикатор, или това е индикатора, който измерва превенцията на радикализация. Мисля, че е станало ясно, тук нивото на анализ е държава, не индивид. Държава. И този индикатор се състои от две нива и поднива на индикатори, бих могла да кажа. Значи, първото подниво се отнася до съответността на цялостния стратегически подход. Какво означава това? Това означава, че това ниво измерва до каква степен съществуват рамки, законова рамка или стратегически документи, планове за действие, които да са насочени срещу превенцията, срещу радикализацията, за превенция. И 10 тук е броя на индикаторите, които изведохме към това ниво. Второто подниво измерва вече всеобхватността на конкретни мерки. Тоест тук се разглеждат конкретните мерки, които са приложени в дадена държава и които водят до превенция на радикализация и екстремизъм. И тук предлагаме 12 индикатор. Сега ще обсъди индикаторите за всяко от тези поднива и ще споделя резултатите, като ги приложихме към България. Сега за първото подниво, то се отнася до стратегическия подход като цяло, изведохме 10 индикатора, като тук може би е хубаво да поясня, ние ги изведохме на базата на съществуващи такива индикатори, като казах, на документи от институции, от примерно Организацията на Обединените нации, организации, които се занимават с правенето на такива индикатори. Включително се допитвахме и до съществуващи вече стратегии в други държави и до съществуващи индикатори, които измерват тези процеси. Както виждате, най-първият индикатор е свързан с това дали има законодателна основа за приемане на план за действие срещу радикализацията. Тоест, към този индикатор се включват всички тези неща, за които Митко говори сутринта. Дали в основните закони на дадена държава се включват някакви клаузи, свързани с тероризъм и радикализация. Тоест, това е общо взето правната рамка, която съществува в дадена страна, дали въобще има такава или не. И това вече води след това до втория индикатор, дали има наличие на стратегия и национален план за действие. Третия, дали има наличие на цялостни механизми за мониторинг на изпълнението на стратегията и плана за действие.
Дали след това в четвърти има наличие на специален орган, държавен орган, който да е натоварен с разработването и координацията на стратегията. Следващия индикатор, дали има съответствие на стратегията и плана за действие с стандартите за правата на човека и принципите на правова държава. Шести и седми индикатори са свързани с участниците, които са включени в разработването и прилагането на стратегията и плана за действие. От една страна, дали има достатъчно широк кръг от участници от институциите, от държавните институции. И шестия, дали има достатъчно широк кръг от участници, които не са част от институциите. Стефан тук говори за неправителствените организации. Аз ще говоря също за това след малко. Осмия, деветия и десетия индикатори са свързани с рефериране към конкретни въпроси и теми, които са важни при справянето с радикализация и тероризъм. И по-конкретно, дали е повдигнат в стратегията и плана за действие въпроса за чуждестранните бойци и свързани с тях мерки. Дали е повдигнат въпроса за финансирането на тероризъм и дали е повдигнат въпроса и за контранаративни кампании. Като приложихме тези индикатори към България, ние ги приложихме за последните 5 години. И аз сега ще ви споделя резултати за последната година, за по-простичко и ясно. За всеки от тези индикатори имаме резултат. Скалата беше да, не, липсва достатъчно информация. Консултирахме се с различни източници, с самата стратегия, с плана за действие срещу тероризъм и радикализация. Консултирахме се с медийни източници, експерти, научни документи, доклади по изпълнението. И това, което виждаме е, че от гледна точка на стратегически подход, България като цяло се справя добре. Тоест, имаме законовата рамка, макар че стратегията изтече 2020 година и в момента предстои да бъде обновена. Аз, честно казано, гледах, не знам все още какво се случва с нея, може някой от вас да знае. Но виждаме също тук, че показателят за наличие на специален орган, натоварен с разработването и координацията на стратегията, по него не се представяме достатъчно добре, макар че е имало разговори за такъв. Също така прави впечатлението и за частичното участие на участници извън правителството в разработване и прилагане на стратегия и план за действие. Стефан сподели, че е имало участие на неправителствения сектор, включително и представител на центъра в създаването и разработването на последната стратегия. Но като цяло се счита, че участието не е така активно, колкото би се очаквало. Веднъж се споменава в цялата стратегия неправителствения сектор като важен актьор. И не само неправителствения сектор, но и други представители, като примерно на религиозните общности. Сега ще поговоря и за второто измерение, т.е. за всеобхватността на конкретните мерки, до каква степен те се прилагат в практика или съществуват, по-скоро може би дали съществуват конкретни мерки за превенция. И тук развихме 12 индикатора, като ще споделя всеки един от тях. Много от тях ще забележите са свързани с това до каква степен се включват заинтересовани страни, които не са от представители на институциите, свързани са с координиране на различни дейности. Примерно, започвам с първи индикатор. До каква степен има разработени и изпълнени програми за подкрепа на жертвите от тероризъм и насилствен екстремизъм. Друг индикатор тук, дали има налични обучения за практикуващи на първа линия. Друг индикатор, дали има инициативи за подобряване на готовността на силите за сигурност, прилагащите и правосъдните институции.
Други два индикатора са свързани с това дали има налични образователни инициативи за младежи и жени, които са в риск. Друг индикатор е свързан с наличието на платформи за религиозен диалог между държава и религиозни лидери. Тук става въпрос, както се усещате, основно за религиозната радикализация. И в тази връзка друг индикатор измерва дали всъщност има налични мрежи за гражданско общество, религиозни лидери, женски организации, младежки организации, които да бъдат в диалог и да си сътрудничат за превенция. И много важен тук индикатор идва дали има инициативи на гражданското общество относно превенцията. Свързано с презентацията на Мариан днес, има и още един индикатор, който изведохме, дали има наличие на алтернативни кампании и контранаративи. Важно е също така да се измери доколко има многоведомствено сътрудничество при идентифициране и подкрепа на лица в риск на местно ниво. Дали има изследователска дейност за изследване на радикализация и насилствен екстремизъм, която да е финансирана от държавни органи и подкрепена от държавните институции. И не на последно място, доколко и дали има програми и мерки за предотвратяване на радикализация и насилствен екстремизъм в затворите и пробационните заведения. Приложихме всички тези индикатори отново към България. Скалата беше същата. Да, не, недостатъчна информация или много ограничено или частично участие или частично важито конкретния индикатор е изпълнен за България. Отново за 2020 година, тук както може би сте забелязали вече, България не се справя толкова добре, практически погледнато. По някои от тези индикатори има какво още да се желае. Там, където има регистрирано не, не означава, че няма нито една инициатива или въобще абсолютно никакво действие по даден индикатор, но че действието по конкретния индикатор е много ограничено и има нужда от повече работа. Това, което на мен ми направи впечатление и на колегите, когато попълвахме и прилагахме индикаторите към България, беше, че особено когато се говори за изпълнение на образователни инициативи и проекти за жени, такива поне на този етап, 2020 година, когато попълвахме данните, не успяхме да идентифицираме такава инициатива. Може и да има вече. Също така, както виждаме тук, програми за подкрепа на жертвите от тероризъм и насилствен екстремизъм, доколкото си спомням от попълнените данни, мисля, че на ниво институции има, но не са така широко разпространени и мащабни. Платформи за религиозен диалог между държави и религиозни лидери по отношение на превенция. Ние знаем, че си има към Министерски съвет специален орган, който отговаря за отношението между държава и религия, но точно платформи, които са фокусирани върху диалог по отношение на превенция, няма към момента. Тук прави впечатление също така и много ограниченото участие на гражданското общество относно превенция. Разбира се, има такива някакви инициативи, но много от тях са финансирани от Европейския съюз, по-ограничени са и не винаги можем да знаем до каква степен те имат силен ефект върху превенцията. Относно предотвратяване на радикализация, насилствен екстремизъм, затворите и пробационните заведения, доколкото знам, има някои проекти отново финансирани от Европейския съюз, също не са така много. И тук многоведомствено сътрудничество на местно ниво. Това, което забелязваме на местно ниво, е, че има сътрудничество между институции на местно ниво, когато има някакъв риск от терористичен акт или вече се е случил този терористичен акт, но така съществуващо за по-дългосрочен период и трайно сътрудничество не отбелязваме.
Какви са общите изводи от приложението на тези индикатори към България? Виждаме, че България показва добри резултати, когато става въпрос за присъствие на съответно законодателство и стратегически подход. Но когато стане въпрос за реално прилагане на мерки и програми за превенция на радикализацията, там има нужда от повече работа, като е много важно тук да не се фокусираме предимно и само върху терористични атаки или потенциални такива, но фокусът да мине по-силно към адресиране на причините и движещите фактори за радикализация. Също така е важно, може би, това да има самостоятелен координационен орган за предотвратяване и противодействие на радикализация, защото когато има такъв орган, вероятно ще има и повече желание и повече commitment, както му казваме, за превенция и за инициативност. Забелязваме, че основните актьори, които участват в създаването на стратегията, не само за създаването, но и имплементирането на стратегията за предотвратяване и противодействие на екстремизма и радикализацията, са институционални заинтересовани страни от държавните институции. И би било хубаво да има наистина по-активно включване на страни, които не са част от институциите. За неправителствените организации в последния план за изпълнение на стратегията се забелязва, че те са включени на доста места, но по-скоро тяхната роля е подкрепяща, не е основна. Би било хубаво те да имат и по-основна и по-важна роля. Както споменах, нужно е да има платформи за сътрудничество между агенции на местно ниво. Обученията на практикуващи да не бъдат вече толкова фокусирани върху общо повишаване на осведоменост за радикализацията, а да има и вече фокуси върху превенцията. Както споделих, и нужда от национални механизми за финансиране на дейности за представители от гражданското общество, и академичните институции, както и за разширяване на обхвата на стратегически кампании, които да таргетират превенцията на радикализацията. Знам, че това беше доста информация. Предполагам, че сте успели да получите идея как приложихме тези индикатори. Аз представих само една малка част от тях. И ако имате желание да разберете повече за тях, принципно тук съм линкнала в булетите уебсайта, където бихте могли да видите и да прочетете повече за тях. Ако колегите няма да споделят тази презентация с вас, аз ще кача линковете в чата и благодаря ви за вниманието.